От света поредна тежка нощ в Бейрут. Израел нанесе серия удари по южните предградия на ливанската столица. Атаките бяха извършени след като израелската армия прикани жителите на 4 района да се евакуират. В посланието си се казва, че те са много близо до обекти на шиитската групировка Хизбула и следва да се оттеглят на поне 500 метра от местонахождението си. Междувременно върховният лидер на Иран, аятолах Али Хаменей, заяви, че Хизбула, която се ползва с финансовата и военна подкрепа на Техеран, е най-големият защитник на Ливан от Израел. По думите му, шиитската организация успява да опази Ливан от риска от разпадане.